българският военен флот демонстрира мощта си по време на националното учение с международно участие БРИС 2015. Истински битки за морски суверенитет, спасяване на хора сред бурното море и отблъскване на пиратска атака се разиграват по време на най-мащабната учебна проява на военноморските сили за годината. Основната цел е да се подобри оперативната съвместимост и взаимодействието между участващите страни, като се разиграе операция в отговор на криза. Повече от 30 бойни спомагателни кораби с общо над 1700 военнослужащи се включват в проявата. Във Варненския залив пристигат военни кораби от Гърция, Румъния, Турция и Съединените щати, както и от две групи на НАТО. На борда на фрегатата Верни се качва и екипът на военния телевизионен канал. България стана доста години член на НАТО. Натрупан е опит през годините, техниката, с която разполагаме, осъвременяването и което се прави, ни дава възможност да сме равностойни партньори на другите страни, членки на Алианса, и да покажем, че не сме много по-назад от тях в подготовката на хората и на техниката, с която разполагаме. Въпреки че в учението БРИС участват кораби от различни държави, членки на НАТО, нивото на съвместимост с тях е много добро, тъй като това е поредният формат на такова международно учение. Натрупания опит както в българските ВМС за работа с кораби от НАТО, така и в натовските кораби, които за пореден път посещават България и Черно море, дава силно отражение на съвместимостта. Освен това, всички кораби използват ние същи стандартни процедури на НАТО, което значително улеснява комуникацията и взаимодействието между тях. А и в крайна сметка всички флотове по света, както научих аз от моя престой в Съединените щати, имат много общ език и лесно и бързо се разбират. Според сценария на въображаеми остров Вителево, познатни от приказките на Джек Лондон, възникват размирици, прерастващи в кризисна обстановка. Островът условно се намира в западната част на Черно море, на около 70 морски мили изток от българския бряг. За да се възстанови редът в района, Организацията на Обединените нации дава мандат за операция за морска сигурност в отговор на криза. На един от корабите на пристанище Варна бликват пушеци. Екипи от моряци, пожарникари, медици от спешна помощ и червенокръсти действат в синхрон, за да спасят оцелелите и да потушат пламъците. Армадата се устремява в морето. Един наред корабите изпълняват характерните за такива операции задачи. На няколко мили от брега се показва спасяването на оцелели от авиокатастрофа сред вълните. За броени минути военен хеликоптер «Пантер» успява да открие бедстващите. Фрегатата Верни продължава пътя си, но в един момент към нея се устремява пиратска лодка. Моряците отблъскват набега.
Ниско над кораба прелитат два щурмовика Су-25. Ракетният комплекс на фрегатата се прицелва в самолетите, като успява да отрази авиационното нападение. Това е моето първо участие в подобно учение. Изпълнявам функциите на ПВО офицер, но за първи път се сблъскам с начина, по който протичат комуникациите и въобще действията с участието на чуждестранни кораби. Работим добре заедно. Естествено, има много неща за изпитване, но предвид това колко често ни се случва, смятам, че се справяме добре. Изведнъж подводница, скрита в дълбините, атакува корабите. Те обаче успяват да засекат на време плавателния съд и реагират с цялата си бойна мощ. Атаката на подводницата е отблъсната. Присъствието ми на фрегатата Верни е от голямо значение. Имах възможност да сравня турските и българските военноморски сили. Видях много общи неща и смятам, че този тип взаимоотношения са много полезни и трябва да бъдат развивани и в бъдеще. Искам пак да дойда в България и да участвам в подобна размяна на визити на офицери. Това е една много добра възможност за двата флота да се опознаят взаимно и за мен ще бъде добре да участвам в такива събития. Екипността и професионализмът за моряците са над всичко. Това важи и за Верни, и за целия ни военен флот. Според мен, едно от най-важните неща, което трябва да бъде показано на хората, е, че няма маловажни хора на борда. От командира до последния в екипажния списък имат значение за кораба. Ние разчитаме и трябва да разчитаме един на друг, затова е нужно да бъдем сплотени и да сме много здрав колектив. Винаги можеш да разчиташ на колегата, който е до вас и до тебе и на помощ във всяко едно отношение. Било в личен план, било в служебен план. Винаги готови да се отзиват и да помогнат. Въпреки голямото вълнение на морето, екип от Дръзки идва с лодка до Верни, където демонстрира проверка на плавателен съд по международно установени процедури. Над корабите кръжат хеликоптери Пантер. Един от тях доставя товар на Дръзки. Господин министър на отбраната на Република България, днешния състав на военноморските сили изпълняват мероприятие на море по учението през 2015. Командир на военноморските сили, контр-адмирал Петер.
От борда на фрегатата Верни във VIP-деня участието се наблюдава от министъра на отбраната Николай Ненчев и неговите заместници Десислава Йосифова и Димитър Кюмурджиев, от председателя на парламентарната комисия по отбрана генерал от резерва Михо Михов и група депутати, от началника на отбраната вицеадмирал Румен Николов, от адмирали генерали. Министър на отбраната на Република България. Капитан втори ранг Петков командир. Ученията БРИС стартираха 93-та година, а както добре знаете, чак 2004-та ние бяхме приети за членове в НАТО и една година след БРИСовите бяхме приети в партньорството за мир, като подготвителен етап. Така че модерното мислене и на тогашното командване и днешното във военноморските сили ме окуражава. Виждам, че както на вода, така и при снемането и акустирането на корабите, командният състав е подготвен. Тоест, владея машините, имал съм възможност да го наблюдавам това в моята активна служба. Радвам се, че и военноморската авиация се чувства доста уютно. Макар и малка, с този тип вертолет те се справят отлично. Считам, че дори са готови и способни да кацат на палуба. По спасяването на бедстващи на вода доказаха изключителна подготовка. При, според мен, 2-3 бала вълнение, те успяха да покажат не само умение, но и рискова ситуация, която отработиха. И ако трябва да кажем нещо по-сериозно, това е маневъра с корабните групи от НАТО, противоминната и ударната група, показва надежно управление на висшия команден състав. Не става въпрос само за езикова подготовка. Става въпрос за владение на оперативната обстановка, не толкова тактическа на море, и то в нашата акватория. Въпреки затрудненията и бурното море, участниците в БРИС 2015 изпълняват изцяло всички елементи от операцията в отговор на криза. Учението БРИС 2015 към своя край, освен с участието на военноморските сили с 14 кораба, 1000 човека, може да се отбележи, че всички планирани мероприятия на море бяха направени, подготвени, изпълнени и ръководени от български военни моряци. Всички тези корабни групи, които видяхте на море, се командват от български адмирал. Така че ние демонстрираме не само възможност да участваме в операции на НАТО, но и да ги командваме. В момента покрай вас минаха кораби, които са в състава на двете най-боеготовни части от силите за отговор на НАТО. Съответно, постоянната група кораби номер 1 и постоянната група противоминни кораби номер 2 на НАТО, които са фактически ядрото на бъдещата сили за бързо реагиране. Изказвам своята благодарност за вниманието, което получихме от военното и политическо ръководство, и разбира се, ви се убедихте, че българските моряци знаят как да защитават своето море. Военноморските сили имат ангажимент да подпомогнат дейностите на Щаба на отбраната, респективно Министерството на отбраната, по приоритетните проекти, които за флота са два. Придобиването на многоцелеви модулен патрулен кораб и модернизацията на фрегатите Е-71, една от която в момента се намирате. Наситеният с военноморски задачи VIP-ден приключва, като водени от дръзки, 6 от плавателните съдове преминават покрай Верни с строени на палубата екипажи. Така се отдава чест при среща на военни кораби на море. Бих искал да отправя благодарности към началника на отбраната, към началника на военноморските сили. Изключително добра организация, много добра координация. Много съм впечатлен и изказвам специални благодарности на всички, които взеха участие в тази годишното учение. Финалният поздрав на участващите кораби увенчава поредния успешен БРИС, с който военноморските сили, заедно с съюзниците ни от НАТО, доказват, че морският суверенитет на България е достойно защитен.